Здравейте! Искате ли да научите как да използвате функцията дует в TiKTOK? Ето как става това. Какво е дует в TiKTOK? Дуетите ви позволяват да публикувате вашето видео до видео от друг създател в TiKTOK. Дуетът съдържа две видеа в разделен екран, които се възпроизвеждат едновременно. Имайте предвид, че трябва да имате публичен акаунт, за да позволите на други да създават дуети с вашите видеа. Как да направите дует с видеото на друг човек? За да направите дует, в приложението TiKTOK докоснете бутона споделяне до видеото, с което искате да направите дует. 2. Докоснете дует в долната част и изберете от опциите за заснемане. 3. Докоснете бутона запис, за да създадете вашия дует. 4. Редактирайте видеото си и докоснете напред. 5. Направете допълнителни редакции и управлявайте настройките за поверителност. 6. Докоснете публикуване, за да публикувате дуета си, или чернови, за да го запазите. Управление на настройките за поверителност за дует за всичките ви видеа. 1. Докоснете профил в долната част на екрана. 2. Докоснете бутона меню и изберете настройки и поверителност. 3. Докоснете поверителност и изберете дует. 4. Изберете кой може да създава дует с вашите видеа, всички, приятели или само вие. Управление на настройките за поверителност на дует за едно от видеята ви. 1. Отидете на видеото, което искате да актуализирате. 2. Докоснете бутона още опции и настройки за поверителност. 3. Включете или изключете настройката разрешаване на дует. Управление на дуетни видеа, свързани с видеото ви. 1. Докоснете профил в долната част. 2. Докоснете бутона меню и изберете настройки и поверителност. 3. Докоснете поверителност и изберете дует. 4. Докоснете управление на свързани видеа. 5. Изберете видеото и докоснете още опции. Можете да видите всички дуетни видеа или да ги премахнете. Сега знаете как да използвате и управлявате функцията дует в TiKTOK. Следвайте тези стъпки и ще направите съдържанието си още по-забавно и ангажиращо.